Здравейте хора, днес ще играем на The Very Organized Thief. Също така играта преди я играех в Ebook. Не знам дали се нарича така правилно. Но както и да е, нека да натиснем нова игра. И сега зарежда. Натисни И или лев бутон да... Такова, да. What? Да, за да не ни се гледа стрелката. Задръж лев shift за да бягаш. Чакай малко, аз нищо не виждам. Трябваше просто с фенера да светна, защото е било много тъмно. Значи Z и X, за да се приклоним, ако се върне собственика на тази къща. Как да проверим какво трябва да правим? Какво трябва да... тук с Q. Значи тостер. Добре. Чакай, имаме ли гейминг конзола? Ето я. Взехме я, нали? Взех ли я, бе? Защо е на земята? Как да я взема? Това нали е конзола или е приемник за телевизор? Мамицата му. Значи не мога да виждам добре. Значи, мисля, че това е... Не, това е, мисля, че е микроволнова. Микроволнова е. Къде може да е то тостер? Не, как ще е хладилника? То може да е някъде под шкафовете долу. Това е блендър. Но... Аз не видях, че е в списъка. Не, защо часовника сега? Господи мили. Къде може да е то тостер? Това е ключа. Това е ключа за гаража. Хайде да проверим. Къде? Тук няма кола, само има колело. И клещите сега да вземем. Аз дори не проверявам в списъка. Добре, затварям вратата и гаса лампата, че става много страшно. Ако се върне собственика, се напикая. Още трябва да търся. Това е ключа за офис. Хайде да се качим. И просто... Какво трябва да правим? Кода. Чакай да видя кода, бе! 6213. 6213. Чакай, че не мога да видя. Чакай се. 6213. Yes. Армата! Добре. Достатъчно ми са тези 35 000 с този голд бар. Така че това беше. Добре хора, няма какво да кажа, така че разбира се, чао.